кажем, че този бюджет е един балон, че няма пари в него, ПДЖ фалира. Полицаите ни взимат 800 лева заплата. Пенсионерите с най-ниски пенсии, 380 лева средна пенсия. 43 милиона лева се дадоха за дупката на Гергов във Варна. Смятаме, че това е недопустимо. Обиждат се майки с болни деца. Това управление трябва да се отиде. И ние ще покажем тук, че не сме доволни от бюджета. И не вярваме на всички розови обещания, които те ни дават по телевизията. Оставка на правителството. Нека бъдем заедно. Продължаваме с мероприятията и с действията. И утре ще има протест. Но днес ще спукаме балона на Бойко Борисов и на патриотите. На тези мръсници, които накараха 50 000 млади да напускат държавата всяка година. България се обезлюди. Не останаха хора. Българи, цигани, всички избягаха. Искаме промяна. Ние младите искаме промяна. Подкрепете референдума. Прочетете програмата и ще спукаме балоните след половин час. Благодаря. Ще ви кажа тя какво мисли за наследната власт и какво смята за развитието в България. Дали тя ще остане в България при сегашното управление. Симона, заповядай. Нека да аплодираме. Какво ще става с пенсиите?
трябва да бъдат осъвременени с размери такива, каквито ни се дължат на нас. Ни се дължат на нас веднага след 89-та година, 90-та, на нас трябваше пенсиите да ни бъдат, нали, дигнати минимум с 50-80%. Това обаче не беше направено тогава, в онова време. И виждате как си минаха 29 години. Забравени от всички, които управляваха в тези години. Затова повече забравени хора в България не трябва да има. И ние излизаме също на протести, организирани протести. До месец май, когато ще бъдат първите избори в България за следващата година, това са за евродепутати. Имаме 17 човека евродепутати. Кой от тях е говорил пред Европейския парламент за стандарта на живот в България? Никой. Никой от тях. А това е проблем номер едно. Приоритет номер едно трябва да стане именно стандарта на живот на българина. И виждате, вчера слушахте по новините изказването на президента. Какво каза той? Каза: политики за човека от тук нататък в България са нужни. Такива политики, които ние досега не сме виждали. И друго каза: бедността не е грях, за да бъде облагана с данък. Виждате какви данъци се гласат за следващата година. Увеличаване на всичко. И при една тежка зима, приятели, ние трудно ще оцелееме. Затова трябва организирано, когато определиме дата за протест, да излизаме. Моля ви това да го направите, ако искаме да направиме промяната. Тук трябва да са много хора. Много, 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 много. От всякъде, на национално ниво. За да покажем всички ние, че търсиме тази промяна, която, ви казах, ни се дължи. Ние не можем повече така жалко да кретаме и едновременно виждате какво се прави. Ще увеличат заплатите на всички служители държавни от 1-2019 година с 10 и повече процента. След това се пусна и това, че виждате ли, тавана на пенсиите ще бъде променен и ще стане 1200 лева. И накрая, така скромничко, тихичко, казаха: а видите ли, ще увеличиме и пенсиите на българите. И с колко ще ги увеличите? Ами само 5,7%. Това е наглост. Това е голяма наглост. Това, ви казвам, ни обижда. Тези хора са се забравили. Повече не може така. Ние трябва да направиме и да им покажеме на всички ново отношение. Ново отношение от другата година. Във всеки един от изборите по друг начин да гласуваме. Не подведени от това да отидеш до урната и да пуснеш твоята бюлетинка, а внимателно да гледаш за кой я пускаш.
Затова тук виждате, има подписка за един референдум. Този референдум, трябва да ви кажа, има 5 въпроса, които въпроси касаят всеки един от нас, не само пенсионерите. И младите. Младите ще спрат да напускат България, ако приемат тези означени 5 позиции за референдума. 5 въпроса има. Вижте ги много внимателно. Всеки един от тях е много важен. Ако ние направиме тази подписка успешна, ние ще предизвикаме дебат в департамента и ще отидеме действително на предсрочни избори. Но това, отново казвам, зависи от нас. Масово трябва да промениме нашето отношение към управляващите и всички останали, които се занимават в парламента, ги виждаме. Какво правят? Всеки ден. Това са хора, които определено ще кажа, това са партийни, а не народни депутати, каквито трябва да бъдат. Народни депутати ни трябват там. Затова отново казвам, дайте по друг начин. Следващото голямо като събиране ще бъде организацията на това, което предизвика президента под егидата на интелектуалци от България за единение на нацията. Виждате ли, това ни трябва, единение на нацията. И на 26-ти в Народния театър вечерта се организира такава среща, където всеки може да дойде, ще се говори за това единение. Там организатори са двама видни академици, академик Георги Марков и академик Стефан Воденичаров. Те също виждат проблемите в България и решават да работят за това единение. Затова от тук нататък само заедно можем да направим промяната. Благодаря ви! Благодарим много на господин Кисимов. Ситуацията при пенсионерите е геноцидна. На конференцията на господин Кисимов бяха изнесени данни, че 90% от пенсионерите имат проблеми с зъбите или нямат никакви зъби. До там ли я докарахме? С 207 лева минимална пенсия, 300 000 пенсионери за хляб ли, за вода ли, за сметки ли, за лекарства ли? Бойко Борисов, Валери Симеонов, Сидеров, Каракачанов, това е геноцид! Вие убивате българските пенсионери! Оставка! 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 Веднага оставка, геноцид! Уважаеми приятели, продължаваме с изказванията. Ще поканя тук на импровизираната трибуна господин Антон Сираков. Господин Сираков, заповядай. Подкрепайте референдума, приятели, вземете се от програмата на движение заедно и след 30 минути пукаме балона на бюджета. Бъдете готови. Здравейте, българи! Нека се погрижим първо за нас, за българите, а след това да гоним химери, които даже не са ни обяснени какво точно представляват. Виждам тук много хора, които си спомнят какво беше преди 29 години. Тогава ликувахме, че е свален от власт Тодор Живков, а сега ни управлява слугата на Тодор Живков. Не неговия... Не позволявайте да ви заблуждават, че Бойко Борисов е работил като охранител на Тодор Живков. Защото не може да бъде охранител.
Това е сериозна професия, която изисква подготовка. Не е охранител човека, който доста добре се е охранил, но който и до сега се страхува да защити собствената си безопасност, камо ли безопасността на вас, на българите. Разкривал ушите на своя господар. Научил бил от него нещо. Какво е научил? Как да ни държат в унизено, мизерно положение. Това ли искаме? Не! Ами щом не искаме това положение, искаме ли да продължава управлението на Бойко Борисов? Не! Стига повече! Ура ли ще извикаме? Отставка! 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 За много млади хора, света на нашата нация. Смятат ли те, че трябва да ги управлява един човек, който сам се представи? Аз съм прост! Но нещо повече. Много преди неговия вице-премьер Валери Симеонов, самия Бойко Борисов продължи с една безкрайна, непростима обида към българския народ. Защото той каза, не само аз съм прост, каза и вие сте прости. Прости ли сме ние? Не! Дължи ли ни какво следва да бъде бъдещето на Бойко Борисов? Кой да раздаваме, Боми? Кажи на тези, да ни се извини. Да, но след оставката не може да завърши нещо хубаво в историята. Един човек, който никога през живота си не е завършил нищо започнато. Не е завършил работата, за която е учил. Каквато и да е тая работа. Защото той е абортиран пожарникар. Не е геройски представител на тая професия. Не завърши първия си мандат като столичен кмет. Вярно, че мандата завърши до края, но той го започва от средата. Не завърши първото правителство, което оглави. Не завърши второто правителство. Следва ли да завърши третото или оставка? Оставка! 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 Не се оставяйте да ви манипулират медиите, казионни или купени, които ще разтръбят, че сме били малко. Ние сме изразители на многото, които седят в къщи, мнозина потиснати от болести, потиснати от безпаричие, от грижи, които са и подплашени. Симпатични ми са представителите на Министерството на вътрешните работи, но защо бяха тук преди да започнем да се събираме ние? Кого и от какво пазеха? Дали не пазят великия смел мъжага, който е толкова смел, вече споменах, и толкова мъжага, че даже не успя да се ожени втори път, когато го натири доктор Стела Костова. Не, това са човешки слабости, но не може човек, пълен с човешки слабости, на когото липсват човешки качества, да управлява хора, и то българския героичен народ. Ура за него или оставка? Оставка! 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 Нека, българи, нека не позволяваме да ни мамят медиите, за които вече споменах, казионни или купени. Защото от тях ще чуете, че Бойко Борисов нямал нищо общо с ДПС. Моля, кой и на каква цена продаде, ако е продал въобще, ТЕЦ Варна? На кого? На този, който уж му е враг ли? Ако Бойко Борисов връждуваше с ДПС, медиите на кого? На ДПС депутата, съкровения техен приятел Пеевски. Кого хвалят? Не виждам тук вещиците на Недялко от така наречената агенция ПИК, която също е дешифрирана като абревиатура, означава Пеевски иска да каже. Той след това ще ни поиска тук, че не сме знаели за какво протестираме. Много добре знаем. Знаем, че искаме Бойко Борисов и неговата клика да си ходят, за да не всъсипват повече България.
достатъчно поразия и направиха. И за привържениците на партията, която за сега имам честа да оглавявам Нова сила, ще кажа, моля ви, не се поддавайте на провокации и на ексцесии, за да не заявят, че сме штурмови отряди. Но не забравяйте и друго, че сегашното управление по среща и то се дължи само, неговото бъдеще следва да бъде пред наказателния взвод. Лесно махнахме смъртното наказание, но не е толкова трудно да се въведе отново. Защо го махнаха тези? Махнаха го тези, които знаят, че го заслужават. И най-малкото, което трябва да направим, най-малкото, което може да сторят те, е да си ходят веднага, да не престанат да ни заблуждават, че виждате ли, Бойко Борисов бил известен международник. Най-големия не само в България, не само на Балканите, не само в Европа, ми в света. Той е голям международник, първо показа кой е шефа му. Ако си спомняте, преди по-малко от месец и половина, когато беше в Съединените американски щати, той пропусна шефа на ООН и се ръкува с американския президент, за да снимат него или по-точно задните му части, как преклонно, как слугински се поднасят на негови истински началник. Шефа на САЩ. Но от тук нататък, нека да не забравяме, че Европейската комисия, друго нещо е какво представлява Европейския съюз и Европейския парламент. Европейската комисия в момента е открила 7 наказателни процедури срещу България. В ход е подготовката за 8-ма наказателна процедура. Можем да развием този въпрос, ако имате интерес към него, но не тук. Има предавания, има печатни материали. Ще обясним от какво трябва да избягаме. И първата точка от това да се спасяваме е оставка за сегашното правителство. Оставка! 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 И, драги българи, нека не говорим само за правителството. Нека не забравяме. Ще ме простите, ако кажа нещо малко по-грубо, но както пукаме балоните, така трябва да пукнат и тези, които ни докараха до това положение. Нека не забравяме, че искаме оставката на правителството. Това правителство влезе след себе си и сегашния парламент. Смятате ли, че някой от сега представените в парламента защитава интересите на обикновените българи? Не, разбира се. Смятате ли, че това правителство спазва Конституцията? След като това казва, министър-председателя, който е подчинен на парламента, казва, аз отидох там и ми казвам да гласувате еди какво си. Играй си на добър. Обаче, смея да твърда, аз съм първия, който е осъдил така наречените братя Галеви на времето. Знам кой ги пусна да избягат от страната. Вътрешният министър Цветанов, който сега ръководи най-голямата парламентарна група, тази на управляващото мнозинство ГЕРБ, се възбуди тогава и каза, ама що са избягали? Ама той самия не знаеше, че отговаря за това кой напуска границата. Сега направихме една камуфлажна ограда. По-възрастните си спомнят преди 29 години какви бяха оградите на българската граница. И можеше ли някой безпрепятствено да минава и да прави зулуми в България? Не, но не можеш. Но сега беше необходимо някой да открадне парите за оградата и да направи нещо смешно, по-лошо от кокошкарска мрежа. Това е сегашното правителство, това е сегашния парламент. Затова ви моля да искаме тяхната оставка. Оставка! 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 И нека не забравяме друго, което ви лъжат. Драги българи, заблуждават ни, че ами да, лош е Бойко Борисов и сегашните в определени отношения, но нямало по-добър. Българският народ е доказал какви светли умове, какви героични характери има. Ако се поинтересувате, без да тръгвам да хваля Национално движение Заедно,
поинтересувайте се и вижте дали само в нашите редици няма хора, които могат да управляват България много по-добре. Ще го направят, искат да го направят, знаят как да го направят и имат смелостта да го направят. И трите тези качества, които липсват на сегашните управляващи. Оставка за сегашното правителство, оставка за сегашния парламент. Да живее България! Благодарим на господин Сираков за поменната реч. Уважаеми приятели, сега ще дам думата на господин Димитър Аврамов, който е председател, ръководител на Военния съюз, пенсионерска организация на военните. Да ни каже, кога ще имаме поне два самолета военни, които да се движат, два изтребителя, дали има в небето. Или Чеверме Патриотът, министър на отбраната, ще държи българската армия в това безподобно състояние, където има недокомплект, където има оръжие от 30 години и където нямаме два изтребителя, които да се дигнат. Уважаеми приятели, искаме да попитаме и друго нещо, Бойко Борисов. Кога Бойко ще влезе в Шенген? Колко години слушахме за този Шенген? Кога ще влезе в еврозоната? Аз ще ти отговоря, докато ти си на вас, никога! Никога в Европа ти няма доверие, Бойко! Всеки ги е срам от теб! Оставка! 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 Дава думата на господин Димитър Аврамов да се готви господин Стефан Урумов за изказване. Господин Аврамов, заповядайте. Здравейте, приятели! Сега аз се казвам Димитър Аврамов, член съм на Националното оперативно бюро на Военния съюз и официален говорител на Военния съюз. Ще направя една малка корекция на преждеговорещия. Нашия Военния съюз не е пенсионерска организация, защото в него има хора с различни възрасти. Имаме младежка организация, имаме дори женска организация. Преди две години нашия съюз се казваше Национален независим съюз на офицерите в България. Преди две години ние възстановихме военния съюз, който води началото си от 1913 година и през десетилетията е участвал по една или друга форма в политическите процеси в България. Някои, които са чели историята, го знаят това. Вчера чух някои медии да говорят, че 10 ноември е рождена дата на българска демокрация и той трябва да бъде отбелязан по подобаващо. Аз мисля, че днеския ден би трябвало да бъде панихида за българската държава, която за почти 30 години беше разорена тотално. Българският парламент в момента, вместо да даде точна равносметка на това, което е станало по време на така наречения преход, той се е превърнал в някакъв сборище от парламентарна трибуна подобно от скудомие, всякакви квалификации, обиди. Парламента стана генератор на постоянни скандали в момента, когато българската държава се тресе от невероятни проблеми. Когато българската държавност е... Кога ще свърши ремонта на граф Игнатиев? Магазините фалираха, заведенията фалираха. До кога GP Group ще приключат ремонта на граф Игнатиев? До кога ще крадете от София? 1,5 милиарда бюджет. Фандъкова, колко струват устройствата на зелена зона? $200 в интернет. За 1900 лева сте ги купили. 220 хиляди лева грабеж. Грабеж в София. Грабеж на централно ниво. Бойко, ГЕРБ, това е разгон на грабеж. Скъпи приятели, не може да го търпим повече това. Най-ниски пенсии, най-бедна държава, най-бедни полицаи, най-беден държавен сектор, обезлюдени села, обезлюдени градове. Разходете се в Разград, в Ловеч, в Бонтана, в Враца, да видите през нощта колко прозорци светят. Тъмно, мрак, това е участта на България, ако продължава тази власт да бъде тук, в тази сграда. Затова, приятели, призоваваме. Оставка! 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 Оставка!
Те ще дойдат от 12. Програмирам господина Пейката. Оставка! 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 Заедно! Това е началото на единението на българите. Само по-пишчата. Дата, която да даде началото както на единението, така и на нова, на нов старт за демокрация, за демокрация и за реален живот истински. Защото не мога да гледаме как се разрушават властите и управляват. Защото няма разделение на властта, да обясним как на първа инстанция билетчето от 1,60 падна, а втора инстанция изобщо не съществува, но пък за сметка на това дигат таксите и данъците на старите автомобили. Защо? За да се ползва градския транспорт и някой да печели чудесно от него. Това е едно от нещата. Второ, когато говорим за пътищата, идвах сам, ето през този път да се минава и се стъпва върху един стар римски път, построен преди повече от 2000 години. Този път е такъв и е качествен, защото е строен от този, на когото му трябва, а не е строен от този, който е искал да спечели пари от него, просто от самия път, а не от това, което пътища донесе на народа му. Защото тук в крайна сметка трябва да се реши. Ние в диктатура ли искаме да живеем или в демокрация? Защото трябва да направим така, хората да имат своя глас, и да могат да представляват себе си, родината си, народа си. Да могат да кажат не на толерантността към тези, които ни мачкат и ограбват. Не може да има политическа коректност към този, който те мачка и ти да казваш, че много е хубаво, въпреки че ме боли. Тук трябва да бъде сложен край. И за да бъда кратък, днес ще кажа сам, от тук нататък, родина и народ. Това трябва да бъде нашия слоган, за който да работим. И моля младите хора, дайте да се събереме заедно и да видиме толкова ли сме да способни да нахраним родителите си. Та било той с бюджетни средства да им вдигнем пенсиите, за да могат да съществуват нормално. Защото ако ние не го направим и да вдигнем базата на пенсиите, той при нас, времето много бързо минава и при нас, и ние ще остареем и ще останем на ниската база. Благодаря ви, дерзайте и България да пребъде. Браво! Да благодарим на господина Рома. Сега давам думата тук на господина от Тарос да ни каже той защо е тук и защо никой не вярва, че бюджет 2019 ще промени нещо. Защото е ясно, че когато дигаш пенсиите с 10 лева, което е 1 кг сирене, когато БДЖ се обявява за продан, за публичен продан, централната сграда на БДЖ, когато няма един локомотив, който да откара влака до Лом, защото е фалирала цялата система, когато се закриват болници и хората, за да получат медицинско обслужване, трябва да пътуват по 30-40 км с техни средства. Затова ние искаме незабавната оставка! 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 Скъпи другари, аз съм от социална солидарност. 13 години се опитваме с всякакви средства, с всякакви писмени документи, да искаме преизчисление на пенсии. Това не стана и няма да стане, докато има такива негодници, такива крадци и унищожители на България, които са под ГЕРБ и още други помияри около тях. Те няма да ни дадат нищо. Ние знаем, че както нашите другари измряха през 13 години, ние също сме на прага на смъртта.
И сега не искате ги преизчислят. Ние не искаме по 10 и 20 пъти повишени така наречени коефициенти, измислени от Сулю и Пулю, обаче вземат огромни пенсии, включително някои, които са и на по-високи длъжности, на 4000 лева пенсии. Ние не можем да си вземем нормални пенсии и да можем да се изхранваме. Затова читам, че Бойко Борисов, който продаде Софийска вода от, и т.е. прифърлия от англичанка е дали на французите, те няма да ни оставят. Негови хора са в Декабел. Те ще ни да унищожат. Те продадаха още, те продадаха в 13-та година в 5 декември и последната част от електроразпределителните системи. Те унищожават всичко. Те няма да ни пуснат нищо да направим. Затова казвам, долу трябва да ги свалим насилствено, ако трябва, но те са унищожителите. На господина за пламенната реч, той призова към насилие. Да ви кажа, с толкова мирни протести резултат май няма да постигнеме. Дано не настъпи честа и за насилие, но не се знае. Не се знае, защото народа озверя, огладня и Бойко, скоро няма да сме с мир тук пред тези прозорци. Внимавай много! Уважаеми приятели, след 10 минути ще ви поканим тук да блокираме движението на Дондуков. Все пак това е протест. Ние не сме дошли на разходка. Нека покажем малко гражданско неподчинение, за да се види, че не сме доволни нито от управлението, нито от бюджета, нито от това, което се залага. Уважаеми приятели, тук до мен са двама протестиращи, вечите протестиращи, малко са ексцентрични, но тези хора подкрепят всяка кауза тук. Тук сред нас видях и хора, които подкрепят Десислава Иванчева, която беше единствената заедно с Румен Радев, която през последните 8 години победи и турнира ГЕРБ. И трябва да ги аплодираме и смятаме, че това, което се случва с Иванчева, е ненормално и неправилно. Подкрепа за тях. И сега, съвсем за кратко, на господин Терев да каже за 3 минути защо е тук, защо протестира и защо Бойко и неговото правителство трябва да си бъдат. Господин Тенев, много кратко бъдат. Братя българи, 30 години провеждат геноцид срещу българския народ с всички средства. Невиждан геноцид. Само за един ден България се ограбва колкото за 500 години турско робство не е ограбвана. Унищожиха енергетиката, промишлеността, хиляди заводи, селското стопанство, сринаха го с земята и го върнаха хиляди години назад. Образованието, здравеопазването, водят джихад за унищожение на българския народ. Образованието е върнато с 500 години назад. Какво може да очакване от циганчета, които ходят до 7-ми клас и не могат да се подпишат? Здравеопазването, Бойко нарежда да затварят болници, за да мре народа. Разбирате ли, казват, че няма пари. А как има пари 1,2 милиарда да похарчи на негови хора, които не можеха да станат мисли депутати и 6 разни фондации и организации. Само един пример. В Русе детска частна градина, за да разкажат една приказка за старата Костенурка, колко пари е дал. Вие ако разкажете, ще искате ли пари на ваша деца? Не, а той дава 160 хиляди лева. Така за това, за глупости, милиарди 200.
също 1,2 милиарда за паспорти и той не иска и защитава този нещо министър със щембето. Веднага той трябва да си отиде с тях, както и министъра, който обижда майките с деца. Тази партия, това е мафиотска организация. България е партийна, феодална, мафиотска система. Ние трябва да се борим. Последно кое, за да спечелим победата, трябва да откажим парламента една седмица и главната цел е депутати и министри, които се управляват и нямат право да участват. Анулираме парламент, президент, създаваме наше правителство народно за спасение на България, то провежда изборите и така вървим към победата. Ако ги оставим те да провеждат изборите, нищо не ма стане. Революция, промяна, обсада на парламента за една седмица. Благодаря ви! Благодарим на господин Дърви, аплодисменти за силното изказване и за неговия ентусиазъм на тия години. Всека седмица. Увеличение 5,7 на пенсиите, то ще бъде изядено. Защо бензина стана с 40 стотинки по-скъп? Защо парното, Топлофикация София, 20% увеличение, а самото дружество има 700 милиона дълг? Бойко, нали бюджета е пълен с пари? Защо не платиш дълга на Топлофикация? Защо общините в страната имат 1,3 милиарда дълг? Тази година, Бойко, ще има ли в община Перник детските градини и болниците паро? Или пак няма да има кой да плати парното, защото в общината няма пари, а има 20 милиона лева дълг? Оставка! Оставка незабавна! Оставка! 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 Който също като господин Телев е колко 20-30 години по площадите недоволен от това, което се случва. 8 години стигат и 28 години стигат. 29! Това е, няма 8! Добре дошли, приятели! Ангел Балабанов се казвам. По интернет, който има интернет, да ми запише името. И за домашно, вкъщи, аз протестирам от 1982 година. 1982 година срещу скапаната централна изпълнителна власт, корупция в съдебната система. Днеска не започва 30 години, ние проспахме, не трябва да допускаме грешки повече. Миналия месец емигрантите, които дойдоха, се хващат самолети от Лондон, Чикаго, Нью Йорк, а ние не ги подкрепахме. Гола вода сме, за всичко ние сме виновни, ние не сме просеци, дето строихме фабрики, заводи, язовири, каскади и ВЕЦ-ове, а тия паразити, които 70 години се въртат едни и същи мафиоти. Това правителство и патриотите, 300 хиляди души не са гласували. Това правителство и парламента са вредни на вас. Те са нелегитимни и трябва всеки вечер и седят 2 милиона столица да блокираме, да не ги допускаме и с тоягите румънския модел. Този министъра Каракачанов не е служив войник, аз съм бил запасен офицер, Военна академия съм минал и знам би Бога, и нашия президент, президента, и той е пасивен, той трябва да разпусне. И те има опит като мене, като къпка борба и като мене от 1982 година. Повтарам името Ангел Балабанов. Оставка на всичките мръсници. Това и народен съд, парите. 12 години пратиме жихното 12 милиарда. Ресурси си има 1 милиард, който прави 27 дни протести, а ти 18 милиарда да погасим 12, 6 милиарда ги дева в България, а на нивко децата че плаща в тия дългове. Ето това е. Оставка! Оставка! Оставка!
направим ние сега, ще блокираме движението в София, за да ясно, че нашите намерения са сериозни. Дами и господа, моля, застанете на барабата. Нека блокираме жълтите павета, да се приближим към прозорците на Бойко, на Валери, на Волен. Отново от твоите точки сметки от тези на Горанов остават над 2 милиарда лева държавен излишък. Как изметахте така тия пари, за да можете пак да ги разходвате еднолично, не през парламент? До кога това ще продължава? До кога ще се харчат пари без прозрачност? До кога ще се ремонтират магистрали, които след един месец пак трябва да се ремонтират? И след 2 месеца пак трябва да се ремонтират? Писта ни от това нещо. 8 години стигат, Бойко. Няма реална опозиция в момента в държавата. Всички в парламента са купени и контролирани от Бойко. До кога ще продължава това, дами и господа? Нека покажем тук нашето недоволство. Нека кажем веднъж за винаги, че не може всяка есен българските пенсионери да получават 5% увеличение и 20% увеличение на парното. Служителите на МВР, не ги ли е срам, че техният министър е бив шофьор на Мето Илиански? Бойко, а де е твоята дълга скамейка? Цецка Тачева, председател на Народно събрание, кандидат за президент, позор, сега министър на правосъдието. Без седмици нямаше агенция по вписванията търговски регистър. Беше блокирани сделките и икономиката. И сега те си раздават 700 000 лева. Бонуси! Бонуси за това, че 2 месеца нямаше търговски регистър. Цецке, приятелко, до кога ще бягат затворници от българските затвори? До кога ще бягат затворници? Стрелят с пистолети, разпространяват наркотици в затворите. Аз ще ти кажа, докато давате по 700 лева на надзирателите от изпълнение на наказанието в Главна дирекция охрана, защото държавата няма пари и ние затова спукахме балона на бюджет 2019-та. Защото горе, който ти казваш, има пари, но надолу всичко е недофинансирано. Оставка! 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 Oh!
Уважаеми приятели, да питаме друг въпрос. Какво стана с програмата за саниране? 3 милиарда лева къде отидоха? Да отидем до Калган град. Да видим как са ремонтирани клоповете. Да видим дупките. Да видим течовете. Да видим цените, които са 3-4 пъти по-високи от пазарните. И да питаме малкия Делян. Чучето, Делян Добре. Чуче, защо в Хасково клоповете по програмата за саниране са ремонтирани от фирма от близък на твои роднини? Защо държавните пари отидат в частни джобове? Бойко, къде отидоха 60 милиарда, които взе като заем? Какво построи? Какво направи? Нищо не виждаме. Всичко беше откраднато. Оставка! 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 Волене, ти и Валери Симеонов, ние помним, путки преди 5 години в Бургас се замерехте с камъни и се псувахте. Сега, миналата година се целувахте. Седнахте на обща маса! Валери Симеонов беше гост номер 2 на сватбата на Волен, а гост номер 1 беше Бойко. Волене, ти каза, че Бойко е курва. Какво стана? След това ти стана първи гост на сватбата, а Валери Симеонов втори. Вие сте мръсници. Вие сте продажници, заради пари, заради малко и заставите на работи. Вие не сте хора, вие сте чудовища, мръсници, остатка! Майките с деца. Може ли тия майки, които трябва цял ден да гледат децата си с 300 лева, да гледат децата си и те да оцеляват? И той е Валери, той е циник, този мръсник, да ги обижда, да ги напада. Валери Дивако, във всяка цивилизована държава европейска, държавата поема отговорност за такива деца. Но вие нямате пари за това. Вие нямате пари дори да си платите на полицията, армията да ви пазат. Затова и те ви псуват. Полицаите псуват и мразят Бойко Борисов. Оставка! Уважаеми приятели, бяхме преди 2-3 седмици на протеста на Кокалене, на Панчерево и на Герман и на Лозен. Кога ще има канализация там? Кога в Казичене ще има ток постоянен? 21 век е 2018 година. Хората работят с интернет. Хората се управляват домовете от интернет. Ние нямаме постоянен ток в столицата ни. До кога ще продължава това нещо? Може би трябва да чакаме Гинка Варбакова да купи чест и тогава да се оправят нещата. Да ни затрие! Искаме незабавна оставка. Искаме главния прокурор господин Цацаров. Остава ти една година мандат. Сотире, братко, 6 години нищо не направи. Покажи последната година, че можеш да направиш нещо. Разследваш полимери на Николай Банев. Окей, отпреди 20 години. Разследвай Булгар Табак, защото Булгар Табак беше ограбен и продаден от Бойко Лотбеевски. Защото Булгар Табак беше купен за 100 милиона евро, като само парите, които са в сметките, бяха 120 милиона лева. А после за 100 милиона евро Филип Морис купиха търговските марки. Заводите са закрити. Плевен, София, Благоевград. Цял отрасъл за 3 милиарда лева годишно бе закрит. Защо бе, Бойко? Създай нещо. Бойко ликвидатора. Оставка! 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 Майко ликвидира, добре, че даби го на шестов и на конвенциален газ. Уважаеми приятели, призовавам и тези, които са там, да почекайте да дойдат при нас, още малко да постоиме.
Това е наша първа по-сериозна проява. Ще продължим с проявите. Ще продължим с изявите, за да се види, че това, което ни говорят телевизиите, не е вярно. Бойко обикаля цяла Европа на екскурзии. Макрон беше в България на разходка. Макрон отиде в Румъния и подписа договори за 220 милиона евро. Кога ще дойдат чуждите инвестиции в България, Бойко? Защото за първото полугодие на 18-та година е тъно 10 годишно чужди инвестиции. Да, имаме ниски данъци, но никой не иска да инвестира тук. Защото знае, че дойде ли България, НАП, Бойко и Певски ще дойдат да ги рекетират. Защото НАП се използва за натиск, защото НАП се използва за преса. Марешки, ти обеща да разбиеш монопол при горивата. Ти си вече 2 години заместник председател на Народното събрание. Бензина стана 2,60, рекордна цена. Марешки, какво стана с лекарствата? Монопол в разпространението на лекарствата. Всеки, който влиза в този парламент, може. Искаме чести, почтени хора. Искаме интелигентни хора в Народното събрание и в държавната власт. Оставка! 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 Имаме още един въпрос съществен. Какво стана с Корпоративна търговска банка? Да, вие обявихте ли състоятелност по времето на Орешарски. Но кой наля парите в КТБ на всички по-голяма част от общините? На топлификация, на министерства? Кой разпореди тези пари да бъдат държавни депозити в КТБ? Бойко, ти го направи. И сега вторичното разграбване на Корпоративна търговска банка. От 16 милиарда заем, 4 милиарда отидоха за КТБ. Държавна пара. Оставка! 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 Няма учители, които да работят в училищата. Няма лекари, мои приятели, колеги, да пускат да спят в Германия. Няма медицински сестри, няма медицински сестри, които да работят в тази държава. Това е истина, дами и господа. Тъмни прозорци, празни села, отидете в Сърбия, отидете в Ниш, отидете до Пирог, да видите държава, която преди 15 години беше на война, как изглежда. Как изглежда Сливница? Драгоман, централният котел е разбит и разграден.